Здравейте! 8 септември, след пълнолунието, което беше толкова силно, енергийно и емоционално. Ако не сте написали още това, което пускате на лист с химикалка, напишете го и го пуснете. Това, което вече не ви служи. Навици, поведения, страхове, пуснете ги. И изгорете листът. Ето я. Тази карта е излизала и преди. Скъперникът. Жената, която се държи за всичко, което има, не пуска. Не иска да се откъсне от това, което държи. Дали са материални придобивки, дали е начин на мислене, каквото и да е. Ние всички по някакъв начин държиме. И тук ще вляза и ще говоря за манифестацията. Че когато държиме нещо, няма как да влезе нещо по-различно в живота ни. Трябва да се пуснем по течението, а всъщност това е най-сложното. Да се доверим в процесът и да спреме да пресмятаме и да държиме това съкровище, което сме създали. Защото ако сте успели да създадете това, което и тази жена има, значи, че вие можете. Ето го. Съкровището е ваше винаги. Но тук сме да има един поток, приток и отлив. И това може да стане само ако не се държите за това, което имате. Тя е скъперникът, разбира се, защото е страх. Повече хора ги е страх да пуснат това, което имат. И затова в този свят сме научени. Събирайте повече, дръжте това, което имате и на базата на това, което имате, създавайте още. Докато Вселената казва, вие сте изобилие, не е нужно да бъдете скъперникът. Когато сме скъперника, спираме потока. Всичко спира. Когато започнем да даваме, да споделяме това, което имаме, започваме да получаваме все повече. Помислете днес, ако се събудите с изобилие. Дали е материално, дали е вътрешно изобилие, каквото и да било то за вас. Какво ще направите с него? Започнете да мечтаете. По този начин се учиме да пуснем старото и да приветстваме това, което е за нас. Изобилие има на тази планета за всички ни. Страховете са нещото, което ни държат и отдалечават от него. 8 септември. Вълшебен ден.